Добре дошли на заслоните под връх Миджур, едно от най-красивите и живописни места в Чупренския Балкан. Тук природата е магична, въздухът чист и свеж, а гледките към планината са зашеметяващи. Заслоните са идеално място за отдих с приятели, семейство, за пикник или за кратка почивка по време на преход в планината. Наоколо има удобни места за барбекю, където може да приготвите храна на открито и да се насладите на компанията на близките си с разпокойствието на природата. Заслоните са не само функционални, но и уютни, съчетавайки комфорт с невероятната атмосфера на планината. Това е място, където можете да се заредите с енергия и да създадете незабравими спомени. Ние от Скелдендесби силно препоръчваме това красиво кътче и ви каним да го посетите. И не забравяйте, пазете природата чиста и се наслаждавайте на всеки миг сред планината.